Разбира се, виртуалните електроцентрали предоставят ползи и за потребителите. Особено тези, които имат соларни панели и системи за съхранение на енергия, като батерии, например. Ето някои от финансовите стимули. Първият е предварителни отстъпки. Някои оператори на виртуални електроцентрали предлагат програми с специални отстъпки при закупуване на батерии или на система от батерии. Другата полза е плащане за услуги. Потребителите могат да получават плащане въз основа на количеството на енергия, което техните батерии, техните системи предоставят на виртуалната електроцентрала. Или чрез фиксирани ставки, или ставки базирани на производителността. Следващата полза е подобрени цени. Участниците могат да имат достъп до по-добри цени на изкупуване, когато продавате излишъка от енергия и я предоставяте обратно към мрежата. Това, разбира се, предполага енергийна независимост. Да бъдеш част от виртуална електроцентрала може да увеличи енергийната независимост на домакинството и да намали зависимостта от традиционни източници на енергия, същевременно да подобри устойчивостта.